Здравейте ви, Бокс! Това е втори епизод на Major Mummies с Northampton от новия сезон. Както виждате, време е да започваме и да. И както видяхте пред мача срещу отборът на Бърмолт, мисля, че така се произнася, не съм много запознат с тях. FC Бърмолт. Точно така. Това е първият мач за лигата. Ние не успяхме да купим играчи, но няма значение. Виждате, стадионът ни е пълен най-после. Това се случва и може би ще е по-пълен този сезон, понеже сме вече по-горе и има повече интерес към нас и към по-силните отбори. Нашата публика... Нашата публика е много голяма, виждате тук. Просто невероятен матч се очаква да бъде първият за нас. Поне аз така си мисля. Виждате и нашият отбор. Балон, да, съм го сложил 99 номер. Ето е за кеф. Да си го знам, чето виждате схемата, с която аз излизам. Малко необичайна за нас, но ще се пробвам с нея. Да видим какво ще стане. Може и да пробием точно пък с нея, не се знае. Така, виждате съставът на Бърмолт. И така, нека да започваме първия матч. Хой тук в четвърта минута, Робинсън! Просто нямаше как да не се разпише. Това е. Четвърта минута, много мощно начало за нашия отбор. Виждате тук, Робинсън пробяга. Затвориха го, но реших да стрелям тук и ето че вкарах. 1-0 за нас. И край на първото полувреме. 1-0 за нас. Невероятен двубой се получава тук на Sixfield Stadium. Като за начало на първия сезон започваме перфектно и нека да видим второто полувреме. Тук отново Робинсън се разписва в 55-та минута. 2-0 за нас. Невероятен двубой се получава тук. Вижте, успях да се измъкна тук от тяхната защита. Той се опита да ме задържи защитника, но не успя и затова вече е 2-0 резултата. Извършвам тройна смяна в моят отбор. Аким Фейма ще влезе на мястото на Робинсън. Той вече си свърши работата. Ишмил Димотанец и излиза на него място. Ще влезе този Търнбул. Бентозър влиза на мястото на Азогуе. И край на матча. Побеждаваме Бърмолт с 2-0. Първият си матч го взимаме с страхотна победа и 3 точки. Затова нека видим следващия. И така вижда, че в нашия отбор привлякохме един невероятен централен бек. Шервин Хофман, той от Германия, от скаутите го взехме. Вижте, е доста стабилен, но на 16 години само и това е супер. Взимам в нашия отбор и ще се надяваме той да се представи добре. Виждате, следващият матч е срещу отборът на Blackburn Rovers. Матчът е за Capital One Cup. Доста корав съперник имаме. Но не знам, ще се опитам да победим, въпреки че моята прогноза е загуба. За нас излизаме на Ivy Lane за Capital One Cup, както казах. Да не успеем да победим, моите момчета са надъхани, доколкото виждам. По-късно може би ще вкараме новото попълнение. Шервин, как беше той? Шервин Хофман, мисля, че беше. Не мога още да го запомня от първия път. Ще се вземем тук на стадиона на Blackburn и имаме доста фенчета. Е много добро стадионче, вижте тук публиката снима. Това е голям матч за нас, защото все пак, знаете, ние сме малък отбор. Виждате, нашата публика невероятна. Тя пълни целия сектор на... Пълни целия сектор на това, на стадиона. Така, тук капитаните, нека видим съставите. Виждате, Гъргоров, те са взели Мил Гъргоров, виждам. А стига, бе. Как ще го взимат той като играе в Лудогорец, някак просто да го взимат тая работа, не знам как ще стане. Емил Гъргоров. Чудна работа, има някакъв бък може би, тук не знам.
Виждате нашия състав. Шервин Хофман точно така е резерва. Виждаме със същата формация и състав като в предния матч. И да се надяваме да победим. Ето тук Никъл се разписва в 11-та минута. Просто няма прошка за отборът на Блекбърн. Вижте тук. Този удар просто беше убийствен. 0-1 за нас. Един на един резултата. Казим Ричардс в 23-та минута с неспасяем удар. Просто бърз е този играч, не можа да го настигна. Вижте за какво става. Просто тук се избъкна. Нямаше просто как да го настигна. Отправи своя мощен удар към вратата и един на един. Край на първото по време. Едно на едно завърша то. Два невероятни гола за двата отбора. И нека да видим второто. 2-1 за тях. Роудс вкарва тук гол. Не знам какво стана, просто смотна защита и това е. Само това мога да кажа. Моите фенове, какво се радват, мога да разбира. Смешен гол. И 2-1. Ето тук Джусеп Мирбалон не прощава. В 74-та минута изравнява резултата. Е така трябва да е. Виждате тук. Обърна се, извъртя се, удар. И 2-2. И край на редовното време, ще има продължения. 2-2 завършва то и сега ще направим смени. Да, вижте играчите, които влизат. Едно от смените е Шервин Хофман, новото ни попълнение от академията. Ето виждате ги трите смени. О, какъв гол! Какъв гол на Робинсън! Какъв гол! Какъв гол! Е, това е гол просто. Браво е, браво е, моето момче, браво е. Ти си, бе, ти си герой на този матч. Вижте тук. Ударът. После тук Робинсън, само вижте. Тук ударът беше на Тоузър. А не, на Търнбул беше ударът. Ето вижте само, какъв гол. Удар на Търнбул. Тук не успя да владее, но после се поправи и 2-3. Е, бах ти гол е! Страхотен гол! Вукчевич, явно няма да си дадат Blackburn Rovers. Явно ще има дуспи. Нямаш просто какво да направя тук, той е в празна врата вкара, но... Ето. Овладя с гърди и удари просто топката. 3-3. И край, ще гледаме дуспи. Не знам, няма ги снимам целите. Добре, целите ще бъдат този път. Да, ще гледаме дуспи и това е. И те пропускат. Много добре. Момент сега да се наглася. Може би Аким Фенва точно така. Ако се осереш, моето момче, ти чупя главата. Покажи колко си мощен. И това е дуспа за нас, браво. Още една пропусната дуспа от тях. Това е добре. Явно изгледа, че ние ще се класираме. Да видим какво ще направи новия Шервин Хофман. И той вкарва. Новото момче, браво е. Сега трябва да спася. Или той да изтърве, няма значение. И спасявам трета дуспа. Пропусната за тях. И сега ако вкарам тук, просто печеля двубоя. Кажи Търнбул, какво можеш, моето момче. И безплощален удар. И ние се класираме за следващия кръг на Capital One Cup. Страхотен двубой се получи, 6 гола. Много добре. Отдавна не съм играл толкова добър матч, но ето че победихме и така. И така, това са добри новини. Получих оферта от Унгария, да съм техен менеджер. Това е страхотно и аз мисля да не изпускам тази възможност, затова ще приема, но предупреждавам ви, че епизоди ще станат по-дълги, може би. Не, няма са по-дълги, а всъщност самия сезон ще стане по-дълъг. Но с 2-3 епизода, да е. Това не е нищо, затова ето аз приемам офертата. И вече сме менеджери на
Унгария и на Нортхемптън. И така, следващ матч за Empower League 1 срещу отборът на Leyton Orient. Както казах, матчът е за лигата. Този, виждате, вече не пише Empower League 2, както миналата година. Вече сме в Empower League 1. Много добре го знам всички. Ние имаме 3 точки. Виждате, тук излизаме на Кърт Лейн. Стадионът е пълен. Обаче да видим, имаме наши фенчета. Значи, за сега не виждам, значи те са от другата страна. Да, има и то доста. Охо, пълничък сектор. По края малко празно, но има фенчета за нашия отбор. Нека да видим двата състава. Виждате тук. Охо, той е Кокс. И Грифит. Тези двама играчи са между другото са доста добри. Аз съм имал менеджер мод с Leyton. Не знам дали правилно го произнасям, но мисля, че е Leyton Orient. Но не знам, ако греша, поправете ме, ако обичате. Виждате нашия състав. Няма разлика в предните мачове и да. Нека да видим първото по време. И край на първото по време, 0 на 0 завършва то. Направо ги съсипахме от атаки и удари, но не можах да разбера защо не вкарах. Няма значение, нека да видим първото по време. И тук в моят отбор извършвам тройна смена. Просто сега съм малко нервен, защото Sweetie Goal просто го изтървах. Ето виждате смените. И края на матча 0 на 0 завършва той. Не можахме тук да вкараме гол. Но с нервя на Тъпия Никълс, който изтърва Sweetie Goal просто. Така, грешки не се прощават. И 0 на 0. И така продавахме Лък Гътрич на Портсмут за 80 000. Паунда и се разделяме с него. Все пак беше на 30 годинки. И така да ви покажа склад репорта и ще приключим с този епизод. Няма кой знае какви подобрения, но пак да ви покажа. Да, те е тук. Той вече дигна плюс едно. Ето с много бързо дига Бентозър между другото. Акинфенова минус едно. Еми да. Ще е хубаво, ако го продадем, но никой не го иска. Поне Гътрич успяхме да продадем. Да ви покажем и класирането. Да, естествено, като сме играли сме само два матча. Виждате, ние сме на седмо място, но само мило са взели пълен актив точки, така че гол майстори. Охо, Робинсън е сред тях. Добре. А между другото, Resultant Fixture. Не. Ние сме с... Ние не сме ли с две празни врати? Няма значение. Това беше за този епизод. Благодаря, че гледахте и чао за сега.